Здравейте, приятели! Аз съм Боби, а вие сте с рубриката ми в Хамелеон за доброволците. Темата на първото видео е доброволстването като идея. Ще си говорим за това какво е да си доброволец, какво дава и какво получава един доброволец. Нека първо да започнем с това как възниква идеята. Идеята възниква през 1862 година и нейн автор е Анри Дюнан. В следващото видео ще обърнем специално внимание на него и на създадената от него организация, за да не се отклоняваме много от темата на днешното видео. И така, нека първо да дефинираме думата доброволец. Доброволец означава да правиш неща, които да са в полза на някого, без да очакваш нещо в замяна, т.е. акт на добра воля. В днешно време съществуват доста различни доброволчески организации и тяхната цел е много различна, но главната цел е една и съща. Доброволците да правят добро, т.е. творят добро, помагат на хората в различни нужди с различни свои действия. И от личен опит мога да ви кажа, че когато си отделил от своето време, за да бъдеш в полза на някого, за да помогнеш по някакъв начин на някого, без да очакваш нещо в замяна, чувството, което изпитваш, е нещо страхотно. Когато погледнеш хората, към които е насочен твоя акт на добра воля, и когато те всъщност получат това, което ти искаш да им дадеш, представлявайки своята организация и своята доброволческа дейност, просто когато ги погледнеш, в погледа ми се чете всичко. Дори не е нужно те да ти казват благодаря. Просто погледа им говори. И чувството, когато си помогнал на някого, е нещо страхотно и лично мен това е нещо, което ме мотивира да посветя голяма част от живота си на доброволството. Начинът, по който може да се доброволства, е различен. Както казах, има различни доброволчески организации, но главната цел е наистина да бъдем добри един към друг. Това от своя гледна точка води до факта, че трябва да приемем света по различен начин. Още повече в днешно време, когато сме се отчуждили един друг като хора, е много важно да погледнем с други очи на човека до нас. Да не го поглеждаме като човек, който може да ни навреди по някакъв начин, а да се запитаме какво можем да направим ние, за да направим неговия живот по-добър и съответно така ще направим и нашия живот по-добър. Защото, пак казвам, когато направиш някого щастлив, автоматично ти сам ставаш щастлив, защото си помогнал на някого живота му да стане по-добър. Лично при мен е така, а и повечето доброволци, с които контактувам, това е и водещата емоция, която ги подтиква да продължават с доброволческата си цел. И може би това е основополагането, това е основното нещо, което е нужно на някого, за да бъде доброволец. Всеки може да бъде доброволец, в зависимост от това, с какво точно иска да се занимава, може да намери своята доброволческа организация, в която да се включи. Като цяло обаче, призивът към вас, хората, които ще гледат това видео, е нека да бъдем по-добри. Не само защото идва Коледа, ами по принцип, нека да бъдем по-добри като хора. Защото отношенията ни като личности между нас влияят наистина много сериозно върху това как ние ще се чувстваме всеки ден, върху нашите чувства, емоции и върху качеството на живот като цяло. С това искам да заключа нашето видео за днес. В следващите ми видеа, както казах, ще разгледаме някои от най-различните организации доброволчески в България и в света, а по-нататък ще направим и подрубрика, в която така се каже ще интервюираме различни доброволци от различни организации, за да разберем тяхното мнение какво е да си доброволец. Ако ви харесва това, което правим, моля, харесайте видеото, споделете го и така, приятели, това беше от мен за днес. Весели празници и пак ви казвам, бъдете по-добри. Не само към себе си, ами към хората около вас. Довиждане!